Добро утро, казвам вече и на президента Петър Стоянов. Добре дошли в студиото. Добро утро. Благодаря, че приехте тази покана. Поводът е ясен. Вашата номинация е на Конституционния съд. Преди всичко искам да ви попитам, очаквахте ли, че когато казахте нека да помислят 3 дни, ще предизвикате такива дискусии, такива дебати, такава остра реакция? Честно казано, не. Аз съм се дистанцирал малко от българските политически нрави и поради тази причина изглежда, че малко съм започнал да ги идеализирам. Очаквах, разбира се, известна негативна от БСП, може реакция. би? Всъщност, негативната реакция от страна на БСП беше единствената политически логична реакция. Сергей Станишев реагира първи и въпреки, че не ме нападна по никакъв начин персонално, той провидя в мое лице съвършено правилно класически политически опонент, класически политически враг, така че неговата реакция беше единствено логична и очаквана. Но, господин Стоянов, бихте ли ми обяснили, за мен остава необяснимо. Аз не мога да проумея, освен ако не става въпрос за някаква сделка. Защо бивши ваши колеги, от Иван Костов до представители на ДСБ, до депутати на СДС в парламента, се изказаха толкова остро срещу вашето предложение, срещу номинацията на Петър Стоянов за Конституционен съд? Да бъда честен, те се отнасяха доста предпазливо към моята скромна личност. Общо взето не чух така крайни оценки, не чух крайен негативизъм, но те нападнаха доста крайно процедурата, както те се изразиха, начина по който е издигната тази кандидатура. Всъщност, всички си спомняме, тяхното основно твърдение беше, че по този начин СДС става патерица на Бойко Борисов, че на практика издига кандидат, който ще бъде избран с гласовете на Бойко Борисов. Господин президент, позволете ми да ви прекъсна. ДСБ в момента има 5 депутата и портиер на парламента не могат да изберат. Когато предлагате Катерина Михайлова за същото, за което предложиха вас, с чии гласове ще бъде избрана? Когато Мартин Димитров, сега бившия председател, помните го, по ваше време беше номиниран, стана лидер на СДС, е избран за шеф на комисия в парламента, с чии гласове е избран? С гласовете на баба ми. Как така двойният аршин работи? Значи за вас не може да бъдете избран с гласовете на ГЕРБ, но всичките могат да бъдат избрани. Вижте сега, ако оставим моята личност, защото е крайно неудобно да коментирам себе си, моята номинация. Говорим за процедура за избор. Аз наистина мисля, че това беше хрестоматиен пример по политическо лицемерие. Не само Мартин Димитров, още един председател на комисия има Синята коалиция, това е Йордан Бакалов, избран също с гласовете на ГЕРБ. Нещо повече, председателите на комисии в Народното събрание са много по-зависими от ГЕРБ, отколкото един бъдещ член на Конституционния съд. Член на Конституционния съд се избира за 9 години. Дет се казва, едва ли някой очаква следващите 9 години все Бойко Борисов да ни управлява. Така че член на Конституционния съд се еманципира, може би в момента на избирането му. Докато един председател на комисия зависи всеки ден от мнозинството в тази комисия. А мнозинството е на ГЕРБ. Вие сте абсолютно прав. Когато ДСБ издигна Екатерина Михайлова, да бъда честен, един подходящ избор, достойна номинация. Достойна номинация, точно така. Естествено, ще са разчитали на гласовете на ДСБ. Освен обаче фактическо лицемерие, ние сме изправени пред нещо, което разрушава ден след ден крехките устои на българската демокрация изобщо. Ние сме изправени пред институционално лицемерие. Какво имате предвид? Когато един от така маститите говорители на ДСБ обяви с апломб, все едно, че оповестява декларация за независимост на Америка, каза, ние от ДСБ няма да влезем никога в договорки с Бойко Борисов за член на Конституционния съд, той всъщност излъга. Защо? Защото самата Конституция и закона принуждават политически партии в парламента да влизат в договорки. Айде, зарежете думата договорки, ако зад нея има сянка на съмнение, зад кулисия и така нататък, приемете консултации. Затова, защото след като законът задължава Народното събрание да избере член на Конституционния съд, това няма как да стане без консултации. Дори една партия да има смазващо и абсолютно мнозинство, тя все пак трябва да се консултира с другите, когато избира такъв председател. И още нещо. Тъй като повторих думата лицемерие няколко пъти, но това ми направи много силно впечатление. Разбра се след това изявление на ДСБ, че няма да влезе в никакви договорки. Само един ден след това се разбра, че госпожа Михайлова е била в кабинета на господин Борисов, за да се договарят. За да се консултират за нейната кандидатура, което не е лошо.
Така трябва да бъде. В парламента трябва да има някакъв диалог, когато става въпрос за сериозни институции. Това е Конституционен съд. Това е едната страна на въпроса. Другата страна обаче е фактическата ситуация. След гафа с Марковска, ГЕРБ, понеже бяха наистина в светлината на прожектора цяла седмици наред, заради тази номинация и проблемите с нея, направиха най-лесния ход за тях, който дойде като подарък от небето за СДС. Казаха, вижте, предложете вие кандидат, поне знаем, че е десен, няма да е червен. Да, объркахме, сгафихме, за да сме чисти, искаме тази възможност за друг. Да имаш такъв шанс, защото, нека да си говорим често, господин президент, при вас не става дума за член на Конституционния съд. Вие бяхте естественият претендент за председател. С вашето минало, с вашата международна известност и връзки, с вашата позиция, между Борис Велчев и вас щеше трудно, много трудно да се наложи кандидатурата на Борис Велчев за шеф на Конституционния съд. Вие бяхте не просто член, шеф. И да изпуснеш това, което политически е страшно важно. Какви са мотивите? Нещо не ми е ясно. Не мога да са чак толкова глупави депутатите на ДСБ и на Синята коалиция. Това е огромно предателство. Още като ми се обадиха по телефона от СДС, аз бях наясно, че шансът да приема подобна номинация е изключително малък, да не кажа нищожен. Ангажиментите ми международните вече са толкова сериозни, че би трябвало да излъжа много хора, с които имаме общи проекти, те са за следващите 2 години и така нататък и така нататък. Това би било също проява на крайна нелоялност. От друга страна обаче не се отказва такова предложение, затова защото, може би дори малко наивно, ако щете, но като стар боен кон, когато чуе такъв зов, някои мои приятели казват, ти си единственият, който си готов да се хванеш на тази въдица, държавата има нужда от теб, има някакъв тип криза, ако може да се помогне, трябва поне да се помисли, не може да се откаже с лека ръка. Защо да наивно, господин президент? Не е ли това ролята на всеки политик? Когато знаете ли, господин Кошлуков, когато се отказах, мои приятели и много интелигентни и категорично свързани с каузата на СДС от първия момент ми се обадиха и ми казаха, поздравяваме те или поздравяваме ви. Знаете ли какво се замислих? Те всъщност ме поздравяваха за това, че аз съм отказал да изпълня гражданския си дълг, че съм отказал да се боря за една много важна позиция. И ми стана даже малко чоглово. До там ли я докарахме? В такава степен ли нашите институции са подложени на остракизъм, че поздравяваме всеки един, който е готов да се откаже да служи на България. Това означава, че ние не вярваме в най-важната си кауза. И в случая говорим за Конституционния съд. И в случая говорим за Конституционния съд, който е един сравнително неутрален орган. Той не е партизиран, той е... За тези 20 години, както е създаден, няма никакви съмнения в неговата работа. Начина, по който се звучат номинациите, не са подлагани под лупа, не са гледани до сега. Това е една от стабилните институции, която контролира парламента. Защо ще ви поздравяват за възможността демократите в България да имат свой представител вътре? Защото другите са деца на Политбюро. Дайте да говорим честно. Никой не успя да го разбере. Това малко преди да откажа, аз имах ангажименти извън България, срещах с много хора, те вече знаеха, повечето от тях са приятели на България, са запознати с нашата установка. И въпреки това те ми задават въпроси, на които ние не можем, нито един смислен човек не може да даде отговор. Те казват, нали, вашата партия, която е най-старата демократична партия в България, ви номинира. Казвам да. Казват те, това разбира се е чест за всеки го. Казват ми те, подкрепя ви другата дясна партия, също член на ЕНП, имат предвид ГЕРБ. Казвам да. А третата дясна партия, която също е член на Европейска народна партия, се възправя срещу и казвам да, защото смята, че процедурата е нарушена. Добре, казвате, но дори да е нарушена, не е ли по-важно по същество какъв ще е резултата? Не е ли по-важно вие десницата да имате представител там? Това са въпроси, на които няма как да отговори един човек, който следва нормалната логика. Ще продължим по тази тема, но понеже тия процедурни хватки почват да ми идват в повече на мен самия. Кое му е нарушението на процедурата? Правят се номинации в парламента, аз съм шеф партия на мнозинството и казвам на една братска партия, сестринска, близка по идеология, дясна. Вижте, объркахме с нашата номинация, даваме възможност вие да номинирате. Който предложите. Ваша работа. Ние ще го подкрепим в партньорство с вас, за да имаме достоен кандидат. Какво е сбъркано на тази процедура?
Не ви ли се струва, че е много тежко? Аз написах една статия по темата и това го обявих като едно от най-тежки, може би най-тежкото предателство на синята идея на СДС. Ето това казват и наши зрители. Нека да ги пуснем. Радослав Мирчев. Какво ще каже разпада на СДС и не му ли е мъщо, че партия с най-голяма мисия в българската политика се унищожи по този начин? Това предателство, това разбиране на СДС може би е най-трагичното. Изпуснахме поста шеф на Конституционния съд. Не е ли така? Първо да не се съглася с вас, това не е най-голямото предателство по отношение на българската демократична кауза. Защо? Преди 10 години се разигра подобен сценарий. Вече се сещате. Става въпрос за президентски избори, които аз загубих. Когато Костов каза, че вие не сте седесар. Тогава бяхме изправени пред аналогичен казус. Тогава и Иван Костов, и неговите най-редностни глашатаи, сред тях бяха, си спомням, и Явор Дачков, и Георги Коритаров, и доктор Николай Михайлов, твърдяха Петър Стоянов не е седесар. Защото е нарекал седесарите разбити авари. Спомняте ли си тази нелепа история? Твърдият електорат на СДС беше дезорганизиран. Допускам, че от 3 до 5% от тях не са гласували. Разбрах го по-късно при обиколките си. Хората ми споделяха как можахме, господин президент, да се подведем. Истината е, че тези, които ме наричаха, че не съм седесар, напуснаха СДС. При това го напуснаха грозно. Отправяйки към СДС едни от най-тежките обиди. Никой от напусналите СДС не е нападал по този начин Съюза на демократичните сили. Нито Бисеров, нито Софиянски, спомнете си. Направиха го точно Иван Костов и ДСБ. Тези, които ме обвиняваха, че не съм седесар, и заради които загубихме изборите. Това беше, може би, най-тежкото предателство. И заради които загубихме изборите, след това напуснаха СДС. Аз и до ден днешен твърдя, в тази ситуация, губеща за СДС, че ще гласувам отново за СДС. Да, видях, че и Надежда Ненски напуска СДС, обаче граждан Обо няма го напуска за сега, защото явно раздял ще й дойде прекалено тежка. Подигравам се, разбирам реакцията ви, сигурно не ви е приятно, но това са хора, които станаха милионери, които направиха кариера, които са някои благодарение на СДС. И днес защо ще се... Освен емоцията, освен личната вражда, освен мизантропство, не знам как да го дефинирам, трябва да има и нещо друго, господин Стоянов. Вижте, аз за това реагирах така, като споменахте имена, защото да бъда честен, депутатите, които всъщност са най-ревностни срещу тази номинация и които, нека пак кажа, не ме нападнаха в персонален план, това трябва да се отчете, разбира се, са ми по-близки да бъда честен през годините, отколкото днешното ръководство на СДС, защото и с Надежда Ненски, с Димо Гяуров, ако щете, и с Йордан Бакалов. Чакайте малко. Прощавайте, че ви прекъсвам. Значи Димо Гяуров може да бъде назначен от Парванов за посланик в Будапеща. Това не е сделка, процедурата не е объркана. Обаче, ако вие сте предложили за Конституционен съд, тогава вие сте сделка с ГЕРБ и мечка услуга, защото това каза. Не искайте от мен да коментирам този тип поведение. Аз даже мисля, че несправедливо така се нахвърлиха много хора и върху Борис Велчев, защото човек е вън от играта, в крайна сметка има своите лични качества и не можем непрекъснато да се връщаме на това, че дядо му е бил член на Политбюро. Искам да бъдем по-търпими. Не оценяваме ги по достоинство. Разбирам ви, но искам да бъдем по-търпими в тези отношения. Но какво искам да кажа? Склонен съм да допусна, че депутатите от СДС, които отказаха тази номинация, го правят от принципни съображения. Аз не мога да ги разбера в никакъв случай. Но съм склонен да допусна... Принципи по кои принципи? Склонен съм да допусна, че те имат някакви свои принципи, неразбрани за мнозинството от седесарите, но твърдят, че въз основа на тези принципи формират своето поведение. Тук има обаче нещо друго. Дори да има някакви принципи. Това са хора, които дължат всичко на СДС в този живот. По няколко пъти народни представители, евродепутати. Можеш да отстояваш принципите си... Нямат пропуск. Иван Костов и Пирински Ахмед Доган са от 23 години. Можеш да отстояваш принципите си без да демонстрираш такова ожесточение към собствената си партия. Аз не мога да разбера, честно казано, и тази група български интелектуалци, които, използвайки ситуацията, в която се намира СДС, не пропускат случай да хвърлят камък по СДС. Това е СДС, идеята, която преди 20 години, помните много добре, ни увлече всички нас и то ни увлече по един много естествен начин. В този смисъл огромната част от българите продължават да бъдат седесари в душата си. Може и да не гласуват за СДС. Абсолютно съм съгласен. Но е съвършено несправедливо да се отнасяме по този начин, в момента в който СДС е в сравнително слаба позиция, да хвърляме и ние камък по СДС, за да
кажем, видите ли, в СДС останаха хора, които нарекаха ги даже глупови. Не бяха глупови, когато ви номинираха за народни представители и за евродепутати, сега са глупови. Тия депутати, деца вътре, благодарение на това, че са излезе от СДС, да, сега вече определих цял СДС като глупови. Да, вие сте прав. През цялото това време тези хора са разбивали СДС, напуснаха СДС, обявиха го във всичко. Днес обаче продължава тази битка. Не само битка, прощайте, че аз ви прекъсвам този път. Аз мисля, че те нанесаха изключително тежък удар върху репутацията на СДС и могат наистина да се гордеят с тази си постъпка. Защото никой не може да нанесе удар по една партия, както удара отвътре, както хората отвътре, когато твоите хора те ударят. Такъв беше удара, когато Костов нанесе. Председателя на една партия каза, тази партия е клиентелистка. Духът напусна тялото. Ако го беше казал Георги Първанов, хората ще да кажат, да, комунисти, напада ги несправедливо. Но когато го каже човек отвътре, това вече е много болезнено. От тази гледна точка, мисля, че тяхната постъпка от политическа гледна точка е много тежко укорима. Да правиш фракция в СДС, както сполучливо забеляза един бивш координатор, стар седесар, казва, винаги, когато СДС направи опит да се еманципира от Иван Костов, Надежда Михайлова и Ваньо Шарков правят фракция. В името на демокрацията, разбира се. Друг един пловдивски седесар написа един не лош коментар, всъщност много хубав коментар, публикува го 24 часа и каза следното. Каза, тук непрекъснато идват и Иван Костов, и Надежда Михайлова, и Димо Гюров. Не иска вече. Да, и казва, аз ги посрещам. И те непрекъснато се кълнат в името на единството. Ми каза, имаше ли по-добър повод за единството от подкрепата на Петър Стоянов? Сега верно, той е пловдивчанин и малко така локално патриотично ме подкрепя. Но казва, но вие сте бил президент на България, издигнат от СДС, лидер на СДС. Той каза най-просто. Имаше ли нещо по-естествено? Това всички да подкрепим Петър Стоянов. Ето ти обединението на Синята коалиция отново. Ето заставаме зад някаква наша идея, зад някаква наша кауза. Зад стария си президент. Понеже пускаме зрителите от Фейсбук, веднага ще ви задам един въпрос и се връщаме на темата. Ето го. Александър Пешев, смятате ли да се върнете в политиката и ако да, по какъв начин? Не смятам. Аз мисля, че моето време наистина мина. Това ми връщане, този опит за връщане не беше връщане в политиката. Конституционният съд е съвършено друг орган. И една дума за Конституционния съд. Понеже малко хора разбират това. Един председател на Конституционния съд е толкова важен, колкото един президент, повярвайте ми, той може за 9 години да остане абсолютно анонимен. Това означава, че демокрацията в България върви плавно, гладко и така. Но не дай Боже, когато има политически турбуленции, в смутни, драматични времена, един председател на Конституционен съд и самия Конституционен съд могат да изиграят решаваща роля. Това може да се случи веднъж. Вие го знаете най-добре, защото сте имали отношение с Конституционен съд. Същото е с българския президент. Един български президент може да изкара мандата си великолепно, раздавайки ордени. Дай Боже на всички български президенти да се случва това. Това означава, че демокрацията си функционира по един смазан механизъм. Но на 4 февруари, например, в България нямаше власт, нямаше парламент, 1997 година, нямаше Министерски съвет. Президента Сиречас беше призван да решава кризата и да полага основите на една нова държавност. Това си го спомняте. Много добре. Така че фигурата на член и председател на Конституционния съд е много важна. Тя не бива да се подценява. Но на въпроса няма да се връща в политиката. Не. Още един въпрос, зрители, към който аз искам да добавя нещо. Ето го и него. Таня Младенова, мислите ли, че фразата "кажи си Иване" му струваше място в Конституционния съд? Ще отговорите директно на нашата зрителка, предполагам, но искам да ви попитам още нещо. Мислите ли, че, както каза Румен Леонидов, видяхме една битка комунизъм-антикомунизъм? Вие не сте комунист. Баща ви е лежал в концлагерите, вие сте от антикомунистическо семейство. Сред тези хора, които са в парламента, няма нито един антикомунист. Всички са кандидати, професори по политикономика, самия Иван Костов, Димо Гюров, да не забравям кога беше шеф на разведката. Не казвам нищо лошо, имат право. Както казва Милован Джилас, да, имат право да се променят. Петко Симеонов сме говорили и знам колко трудно е да преживееш странализма, да си вярвал в един вожд, после да разбереш ужасите. Това е процес. Всеки има правото на промяна. Но не се ли страхуват малко, освен личната вражда, както каза зрителката, от това, че вие сте последното лице, което не е свързано с партията в редиците на уж така наречените сини? Може и да е така. Господин Йордан Василев беше написал един текст. Мисля, че той се доближи до истината, защото ние се познаваме години наред и той е един от символите на демокрацията, знаете.
беше написал един текст. Петър Стоянов е като бяла врана в българската политика. Левите не го обичат, защото има класически политически враг, нали? А десните не го обичат, защото не произхожда от среди като техните. Нещо такова беше написал той, защото им напомня, че в България, освен хората, които се наричат десни политици, има хора, които са били истински антикомунисти, които са лежали по лагери, по затвори и които опровергават нелепата теза, такова беше времето. Ако кажеш някому, ма чакай, ти до вчера беше член на партията, кандидатстваше в същата партия, той казва, такова беше времето. Но в същото това време бай Илия Минев, знаем прекрасно, излежа повече от 20 години в затвора. В същото това време много хора излежаха в затвора години наред, отстоявайки някакви идеали. Не, времето винаги едно и също. Пролет, лято, есен, зима. Няма друго време. Човека и неговите принципи. И тук големият проблем, господин Кошлуков, е да хванем един голям проблем в нашия разговор, да избягаме от моята личност. Тук големият проблем е, че говорейки по този начин, времето беше такова, ние всъщност развращаваме политическите нрави и за следващите години. Ние възпитаваме и нашите деца в такъв тип опортунизъм. И да цинизъм. Се нагаждат и цинизъм. Да се нагаждат към времето. Да не бъдат свободни, да нямат свободата да изразяват своето мнение, независимо какво ще им струва това. Защото морала винаги е личен. Той не е с времето, той е твой. Или си честен, или крадеш, или не. Аз лично мисля, че в посткомунистическа България имахме по-голяма нужда от примерите на хората, които отстояваха своите възгледи по затворите, по концлагерите и така нататък. Господин Стоянов, защото това измива и нашето лице на най-верен комунистически сателит през 2045 години. В такъв случай, как ще обясните, господин президент, че тези хора не останаха, а ето виждаме, тези, които ви нападнаха при номинацията, са сини. Те твърдят, че са антикомунисти. Те всичките казват, че са врагове на БСП. И сега ще изберат. Не коментирам човека. Борис Велчев ще стане председател на Конституционната благодарение на тях. Тъжната истина е, че в България има няколко десни партии. И нито една от тях не е антикомунистическа. Те се пазят от антикомунизма, вероятно по няколко причини. Предполагам, че така най-приемливата за всички би била да ни отблъснат някакъв тип електорат. Те не можаха да схванат за всичките 22 години, че антикомунизмът, както и антифашизмът, са двата стълба, върху които се крепи днешната европейска цивилизация. Антифашизма и антикомунизма. Точно така. Нещо друго. Голяма част от тях използват почти истерична антикомунистическа риторика. Но има пропаст между риторика и действие. За това става въпрос. Този тип политическо лицемерие в крайна сметка отвращава и голяма част от българските избиратели. Те изкупуват своето минало с крайна антикомунистическа риторика, което наистина пък нанася вреда, откровенно казано. Защото се опитват да пренапишат биографията си с задна дата. Да, и защото винаги по този начин сплотяват редиците на БСП, които казват, виж какви имате отсреща. Нескромно казвам, за тези 22 години да сте чули от мен реплика, като да избием комунисти или да ги пратим в Сибир. Това е абсолютно глупаво. Да не кажа, че сред всичките тези почти 1 милион комунисти, които бяха в България, или 700 хиляди, има и почтени хора, има много свестни хора. Има хора, на които трябва да се разчита. Когато канцлер Аденауер го питат веднага след нюрнбергските процеси, защо все пак взима хора от нацистката партия в управлението на младата Германия, след това той каза, защото имаш и много членове, откъде да ги взема другата. Винаги аз приемам, че... Такъв въпрос у нас няма как да бъде зададен. При нас няма как да питаме защо все пак вземате. При нас въпрос трябва да бъде защо не вземете и други, извън комунистическата партия. Вижте какво казва друга наша зрителка, нека да го пуснем. Камелия Аврамова. Да е жив и здрав и да работи за България, но навън още не сме дорасли да ценим бившите си президенти. Ползвам въпроса, за да попитам. Ако имаме президент, който е бил издигнат от СРС, лидер на СРС, с международен опит, вие работите по много проекти от Бил Клинтън, пред Центъра с диалог в Виена, през инициативите, които правите в цял свят, с тези контакти и връзки. Сте може би един от качествените политици на страната. Ако имаме шанс да ви изпълним Конституционния, защо го пропускаме? Защо не го ценим? Защо хората правят този менталитет и ви казват, браво, че се отказа? Вие казахте, че е от делегитимирането на институциите. Не вярваме на никой, махай ги. Задавате изключително същностен въпрос. Това е същностен въпрос. Дали аз съм бил номиниран, не е толкова важно. Никой не е незаменим, да речем. Но същностният въпрос е, че у нас и докарахме до там хората да изпитват крайно недоверие към своите институции. Повярвайте ми, това не е случайен процес.
този процес не се дължи само на Казвате, политическа глупащина. Разбира се. Този процес не се дължи само на политическо късогледство и на политическа глупащина. От този процес имат интерес само онези, които през всичките 22 години в България ловят риба в мътна вода, които негласно, без да са публични личности, без да се явяват на избори, без да бъдат критикувани, защото те стоят в сянката, които негласно, чрез своите огромни пари, могат да контролират и политическите и медийните процеси в България. Сега, да бъда честен, не днешното ръководство на СДС, да ме простат представителите на синята интелигенция, но не днешното ръководство на СДС доведе партията на този хал. Точно така. Партията беше доведена на този хал в момента на най-голямата си сила, когато имаше абсолютно мнозинство, когато имаше доброжелателно настроена съдебна власт, нека да го кажа така, и когато имаше президент в мое лице. Партията тогава беше призвана, и това се случва сигурно на 1000 години веднъж, някога изобщо не се случва, да извърши приватизацията. Т.е. да извърши тази огромна трансформация на милиарди от държавни в частни ръце. От това как ще да бъде извършена приватизацията, тяха да зависят всичките години след това. Ако ние бяхме извършили приватизацията тъй, че да създадем средна класа, която да е базово почтенна към принципите на СДС, към принципите на демокрацията, към България, това означава, че ние щяхме да имаме и 2 телевизии, след като загубихме властта, щяхме да имаме 1-2 вестника и щяхме да имаме база. Ние чрез приватизацията всъщност раздадахме националното богатство изключително в ръцете на хора, приближени на посветените кръгове от бившата комунистическа номенклатура и на държавна сигурност. Това вече е ясно. Аз мисля, че тогава беше нанесен най-сериозният удар срещу СДС. Тъй, че аргументите на хора като мен срещу Иван Костов не са базирани на лична основа. Аз никога не съм се карал с Иван Костов. А не съм се карал по една проста причина. Не съм вземал участие в приватизацията. Нямаше за какво да се караме. Абсолютно вярно. Така. Моето несъгласие с него е съвършено принципно. Никой през последните 10-15 години не говори за приватизацията. Говори се за всичко друго. Досиета, лустрации и така нататък. Това са, разбира се, болезнени и важни теми. Но те са субсидиарни теми, повярвайте ми, по отношение на приватизацията. Защото дори когато правихме закона за лустрацията, който аз подписах, независимо от лъжите, които се разпространяват днес, им казах нещо, което помня и до сега. Този закон никога няма да заработи. Конституционният съд го отмени. Чрез този закон хвърляте прах в очите на хората по една единствена причина. За да поддържате антикомунистическата си фасада, зад която правим приватизацията така, казах аз, както Луканов би е направил. Това го казахте тогава. Да, разбира се. Това го казах тогава. Ето още едно мнение на зрител. Има интерес към вашето гостуване. Румяна Каршелъкова. Всъщност цялата случка, господин Стоянов, направи услуга на СДС. Всеки слепител от сърце СДС видя колко струва най-после. Така че, може би вие бяхте катализатора, а до някъде и лакмуса за пореден път на това да видим кой колко струва. Вие казвате, че вашата номинация не е важна. Да, сигурно няма незаменими хора и друг ще стане конституционен съдия, със сигурност. Даже знаем кой ще бъде. Но това показа неистова реакция. Неистова. Говорейки за това, вие тръгнахте и прегледахте миналото, как че приватизацията в основата. Има ли изход? Може ли да преодолеем това състояние към момента? Какъв е пътя напред? Ами аз виждам, че СДС, например, е в много тежка ситуация. Няма да скрие, че ръководството пуска също редица грешки. Но ще бъда съвсем честен с вас. От медийна точка не искаме да ги коментирам даже. Моите симпатии са на тяхна страна. Затова, защото виждам, че срещу себе си имат противник, който е много по-добре обучен, който е много по-опитен, който разполага с много по-солиден ресурс. И финансов, и медиен ресурс. На този фон неопитността, дори грешките на хората от СДС започват да ми изглеждат по-симпатични. За кой противник говорите? Имам предвид хората около Иван Костов и ДСБ. Разбирате ли докъде сме се докарали? Значи, противопоставянето вече не е срещу БСП. Битката е... Основният враг на силните идеи стана Иван Костов. Целият проблем е там. В тази дребнава битка.
да бъде наложен ДСБ като единствена автентична партия и да бъде унищожено СДС. Но те са прави. Ако бъде унищожено СДС, гласовете една част ще отидат при тях. Аз не съм сигурен, че са много прави, защото мисля, че и техният авторитет се разруля. Аз мисля, че ДСБ така привличаше симпатии до момента, в който можеше да декларира, че може да сме малко, но сме единствени и сме безкомпромисни. А всъщност за каква безкомпромисност става въпрос, когато една година преди изборите те твърдяха, че Бойко Борисов е мутра и не знам си какво още. След това казаха, един месец преди изборите, като им замириса на власт, казаха, че в името на синия проект ще направят заедно коалицията, даже бяха подредени и министерските кресла. Това аз го знае, разбира се, от първа ръка. И аз го знам също. Така, твърдяха, че СДС е изгубило духа си, банда клиентелисти, когато видяха, че не могат да влезат сами в парламента, се събраха отново с СДС. Духа се е върнал. Се събраха отново с това СДС. Да не е лампата на Аладин, бе. Търкаш, идва дух, дали оставяш и няма дух. Всичко това отне ореола на безкомпромисна партия. Тя се представя като една малка партия, която търси всевъзможни начини да оцелее. Добре, не искам да влизам в... пак казвам, разбираш, всеки човек има право на промяна. Деца вика, и Майкъл Джексън от негър може да стане бял, но трябва време, не става за един ден. Но винаги съм се чудил как хора, които очевидно са ползвали облагите на предишната власт, били са близки до номенклатурата. Добре, разбрали се какво е станало, останали са демократи, пълното право има да променят възгледици. Днес обаче толкова яростно нападят не комунистите, а вас. Аз мисля, че Сергей Станишев направи много лоша услуга на тази част от българската десница, която скочи срещу Съюза на демократични сили и срещу мен, защото в същия ден Сергей Станишев направи изказване, което е много подобно на това, което направиха те. Поставя ги в неловко положение. Но като казахте комунисти и комунизъм... Съвсем комунистически звучат декларациите. Не бива да приемаме, ние да се опълчим срещу врага. Какво не бива да приемаме? Става въпрос за член на Конституционния съд. И той е Петър Стоянов предложен. Кое не ти е ясно? Половина депутати казаха, че не са знаели, не били чули името. Кое име не знаеш? Ако не знаеш Петър Стоянов, ходи се беси с въже Версачи. Поемаш пари от заплата за скъпо въже. Две неща според мен се струва да бъдат отбелязани. Дори да приемем, че е имало уговорка. Казвам да приемем. След това ще кажа още две изречения. Между СДС и ГЕРБ. Дори да приемем, че тази кандидатура, тя няма как иначе да се реализира, ще се реализира с гласовете на ГЕРБ. Добре бе, излъжете ГЕРБ. Бъдете веднъж по-умни от Бойко Борисов. Ако той ви дава възможност да издигнете дясна кандидатура, хайде не проявявайте чак такава политическа гнусливост на фона на всичко, което сте направили до сега. Със същата гнусливост те самите са вътре шефове на комисии, предлагат кандидатурите своите, казахме го. И второ, да ви кажа направо, никаква договорка нямаше с ГЕРБ и Бойко Борисов. Ако имаше договорка, то е много просто. Първо, нещата щяха да бъдат изиграни далеч по-финно, както става след истинска договорка. Аз с Бойко Борисов не съм се виждал, уверявам ви, аз не знае къде е неговия офис. Ма защо да имате договорка? Аз съм шеф на СДС, предлагат ми заради гафа на мнозинството да мога да издигна човек на важен пост, ми ще ви потърся. Аз даже мисля, че и Бойко Борисов беше изненадан от издигането на моята кандидатура. Аз съм убеден, че мнозинството на ГЕРБ също беше изненадано. Те реагираха доста колебливо. Да бъда честен, не забелязах никакъв ентусиазъм от ГЕРБ. Примерно да скочат и да кажат, ако имаха предписание от своя лидер, да скочат и да кажат, Петър Стоянов е човека, който ние ще подкрепим. Не, там имаше пълно разколебаване. Ако ми позволите един коментар, малко навлизаме в по-дълбоки води, отколкото редно за събота сутрин. След като Плевнелиев номерира Борис Велчев, което е нормална политическа сделка и договорка. Искам да го кажа ясно. Да, бившият главен прокурор е добре да бъде предложен от президента за Конституционния съд. Освобождава поста, ще назначат нов, така се прави в цял свят. Качествените политици не ги изхвърляш на нищо, а ги ползваш. Борис Велчев има опит натрупан. Но когато номинацията на Велчев е на Плевнелиев, на ГЕРБ, вашето влизане обърква пасианс с шефа на... Мисля, че те са очаквали той да стане по-лесно шеф на Конституционния съд. Позволете ми да не влизам в тази хипотеза, защото хич не ми отива. Но когато става въпрос пак комунисти и комунизъм, искам веднага да кажа, никога не съм обичал комунизма. Винаги съм смятал, че комунизма е човеко-ненавистническа система и че върна България толкова назад и че разврати обществените нрави и за в бъдеще, че ние сигурно още 20 години ще трябва да се справим с тези последици. Цинизма беше характерната
черта на комунизма преди да си отиде и се превърна в характерна черта на посткомунизма сега. Наследството го. Но това не означава да се мразят хората, които са били членове на Българската комунистическа партия. Не знам дали знаете, че... Вие имате сходна съдба и затова трябва да признаем, че и в най-тежките комунистически времена е имало комунисти членове на партията, които са били далеч по-човечни към нас. Един от моите близки приятели е внука на Тодор Живков, Тошко Славков. Това не знаех. Да. Но, казвайки за това, една американска политоложка го дефинира още по-добре. Тя казва, когато сваляхме комунизма, ние мислехме, че ще строим върху руините на комунизма. Оказва се, че строим с руините на комунизма. Така че с тези блокови остатъци от комунизма дълго време ще живеем напред. Лицемерието, фалша, нихилизма, политическия цинизъм, който е най-страшен. Пълното неверие в системата, не само в институциите. Едно последно изявление, по-скоро въпрос към вас, на нашите зрители, пускаме ги винаги. Юлиан Димитров: на цялата политическа класа в БГ и липсва идеология. Би ли се ангажира като идеолог на демократична среда у нас? Бихте ли работили вече във вашите фондации, в качеството си на бивш президент, в посока да се изгради точно тази антидот против отровата на комунистическото наследство, идеологическото наследство? Знаете ли, на мен вече ми остана да правя само това и ми отива да правя само това. Съвсем очевидно е, че в политиката не мога да се върна вече в каквото и да е качество и не бива. Но на всичко отгоре, да бъда съвсем честен, аз все повече се чувствам част от едно малцинство. Все по-малко разбирам неща, за които всички наоколо твърдят, че били очевидни. Както било очевидна нарушената процедура по издигането на член на Конституционния съд. Но в началото бях леко смутен, че съм част от едно малцинство. Днес си мисля, че лека по лека, така, признанието на това малцинство е лека по лека, крачка по крачка, спокойно, без омраза, да изразява своето становище гласно, упорито, в известен смисъл дори да го натрапва, когато трябва, на зрителите, защото нашето малцинство не е агресивно на всичко отгоре. На нас не е все по-сложно, така, даже да имаме и медийни изяви, да споделяме това, което мислим, но аз съм убеден, че това е бъдещето. От тук нататък времето трябва да работи за нас. Само времето, нищо друго. За мен беше чест това гостуване, господин президент. Благодаря ви, че беше за мен. Благодаря ви.